Здравейте на всички, които ме гледат, аз съм DJ Котка и днеска ще играя GTI. Развил съм си един акаунт, така от седмица го развивам, не знам, купих си къщата, така, хайде. И вижте колко много полицаи има в парка. Ще ми извините за малко. Така, хайде. Така. Днеска май сме 15 или... Не знам. Май 15 септември... Не. 24 и 25 някъде там септември. И мисля, че утре може да ходя на училище. Зависи как се чувствам днеска. И ще трябва да отида в училище само за 1 час. И виждате най-хлъзгавата кола. 2 пъти shift понякога и с едно виждате какво правите. Пускате сирените. Така. И се битка с shift. Така. Мотор. Добре. И тук си вземате на пристанището, едно моторче, къвто искате цвят то произволно и виждате странностите. И умрях тук са почти. И къде ви е мотора? Ето го. Уи! Искам... Не, в другия епизод ще ви го покажа. Ако сте съгласни да гледате още един епизод, пишете в коментарите. Ако не искате, пишете дали да играя на Happy Wheels и на други игри, например Minecraft. И така, тук живея при безплатните сърчица. И виждате назад. Да. И виждате, този мотор е най-скъпания на света. Ако искате да стигнете бързо, добре, вземете го, но обаче не се блъскайте в коли, в рази други такива стълбове, че ще изхвърчите на 500 км от самата улица и накрая с 0 живот ще се пратите в гръбналия се мотор. Трябва да сте най-внимателните и при завоите не натискайте W, а просто завивайте, за да е по-рязък завоя. Ето видяхте какъв е рязък, колкото може. И видяхте 50 кръв от 86, 36 кръв. Така, хайде към следващото нещо. И ето го там. И виждате най-скъпания мотор. За щастие ще... И видяхте, остави. И така, виждате бронирана бричка. Много е готина. Уи! Тая не се хлъзга много и е състезателна. Само когато спирате на висока скорост, тогава се хлъзга много. И сега ще видите... Ето, както ви казах. И така, следващото нещо да се появи пред мен точно. И се появи странно. Джасах я тази кола. Как бизнесмен ще кара тази кола? Виждате, тук имате безплатни коли, но аз взех тази, за да ви покажа нещо. Пази се, бизнесмен. Вижте какъв бък. Главата ми се удря, ама мога да мина. Видяхте ли?
Ега ти тъпото. Тука на, на тази кола, на мястото на тази кола и на мястото на тази кола може да се спалне всичко. Ама винаги тука е такъв камион, а тука е пикап. Не може просто. И видяхте, сгазих един човек. И май полицията, не е полицията, а линейката идва. Тази не я препоръчвам много, много е хлъзгава, виждате. Аз дори не завивам, само на... завивам съвсем лекичко, така. Леко да държам ляво и дясно, но съвсем лекичко. И тя се хлъзга. Така. Виждате много хлъзгавата кола. Искам да направя едно нещо. Едно джъмпче. Уи! Още не е започнало, но защо казвам уи, не зная. Така. Имам най-много 15 минути, защото качвам за пръв път през живота си. Качвам за пръв път и гледате как се преобърна. И като качвам за пръв път, то ми дава само по 15 минути, но когато кача това клипче, ще мога и по 3, най-много до 30 минути и ще бъде велико. Мисля да са ми 20 минутни клипчета. О, тъмно синя кола. Или тъмно светло синя кола, нещо такова. И то състезателна. А това е светло синьо, а това май е тъмно. И ще ми извините пак. Просто имам лека настинка, която може да ми мине. Днеска не съм на училище, не знам. Мама реши. Вдигал съм температура през нощта. Аз мисля, че не е вярно. Защото е по-забавно да си на училище, отколкото болен. Никога не си мечтайте да сте болни, просто защото е много гадно и това май ще експлодира, не се знае. И не мога да я побутна, нищо не мога, само това мога. Айде! Що не гръмва, бе? Айде поне! Знам как да го направя. Пъка ми имам тази бричка, никога не съм я виждал. Виждал съм я, ама никога не съм я карал. И явно е много бавна. И хлъзгава май. И изгазих човек и никой не ме видя. Бро, виждате. Не е чак толкова хлъзгава. Ама си е бавна. Уй, пибиткам. Така. О, тука що се сетих. Ама ще ми трябва една друга кола. Въй, хайде тръгвай тъп камион. Тръгвай, кво? Айде бе! Сякаш няма никой. О, тука па се заклещих. Добре. Така. Извинявам се, ако кашлям. Просто не мога.
Не мога да си го И здравейте сдържа. пак, програмата ми спря до 10 минути, това означава след 2 минути свършвам и мога да кажа само едно. Абонирайте се, лайквайте, сабскрайбвайте и това беше всичко от DJ Котка и чао!